Така че тези мета за мен са едно нож с две остриета, в които в един момент могат да навредят не само на Америка, защото начина на организация на икономика и на търговията вече е по различен начин. Добре, американците, да речем, имат достатъчно ресурси, имат достатъчно население, т.е. да се оформят като самостоятелен регион. Какво правим другите, нали, които нямаме тези ресурси, нямаме тези възможности за някаква изцяло самостоятелна икономика? Това означава ли, че сега всеки като се свие в черупката нали, с метата, това означава ли, че всеки трябва да почне да си произвежда автомобили, самолети и така нататък? Тоест, в един момент виждаме, че зад тези приказки, тези обещания за възстановяване, реално пак стои едно дадено за превъзходство. В един момент той казва, ако искате да нямате мета, идвайте да произвеждате при нас. Ами ние какво правим тогава тук? Значи пак имаме един глобалистичен проект, който в момента казва, ами добре, като не става по този начин, пак ще стане така, но преди това ще ви покажем, нали, какви са негативните последствия, ако не вървите по правилния път. Нали, с това нещо, според мен, няма как да се съглася, нали? Да, аз те разбирам, но не можем да обвиним Тръмп, че търси доброто за неговата собствена страна. То е ясно, че за мен трябва Западна Европа. За мен това ще е добре за Западна Европа, защото е крайно време да разберат, че не може щатите да ги дундуркат вечно. Трябва нещо да направят, ако искат въобще да просъществуват като цивилизация, защото аз след 50 години виждам едно преминаване на Западна Европа към халифат. Ами Владо, нали затова беше англосаксонската стратегия да скарат Европа с Русия и 40 годишното внасяне на руски въглеводороди, за да спре. Как ще стане това в момента с Европа? Спряха им потоците, разбрахме сега наскоро, че е имало няколко опита за прекъсване на турски поток, който преминава в Балкански поток. Как да стане това? Това си една целенасочена политика и виждаме как доминант в Европейския съюз е съвсем наскоро напусналата го Великобритания. А дали Доналд Тръмп и британските елити са чак толкова скарани, колкото се опитват да ни представят на нас, предстои да видим. Ако харесвате нашите предавания, абонирайте се за нашия канал в YouTube и включете известията, за да научавате възможно най-бързо, когато качваме нови броеве, откъси или друго съдържание. Благодарим ви!